опита да бъде опорочен протест. Знаете, имаше арести тази седмица, в някои от тях бяха открити сред тези, които бяха арестувани, дори оръжия. Заплащането и внедряването на хора сред протестиращите, вижте лицата на тези, които събудиха подозрения. Как се организирахте пред спортната палата? Как се събрахте? По телефона. Кой иска да мисля да национално движение свобода? Кажете. За какво протестирате? Защото съм доволен. Трябва всички партии да паднат. Нови избори. Организирани ли сте? Няма отбор. Това са 100 души, организирани, купени, дошли да провокират. Съвсем различни физиономии, съвсем различни хора са. Абсолютно един нямат нищо общо в предишния протест. Цялата адженда се подменя, целият дневен ред се подменя по безобразен начин. Няма да ще ми хареса, защо ме търпате? А защо ме търпате? Видяхте ли каква група мина преди малко? От 200 човека. Това говори нещо. Сега гостуват двама бивши съмишленици, съпартийци на Волен Сидеров, Павел Чернев и Валери Симеонов, звездна комбинация. Някои от момчетата, които видяхте в репортажа, бяха организирани от Черене, събраха се пред БСФС, където ги заснехме заедно с него. Представиха се като някои от тях, сега ще обясните, членове на Движение Свобода. Гостува и една формация, която остана извън парламента, за малко да мине 4% бариера. Лидерът е бивш съпартиец на Волен Сидеров, а днес е негов опонент. Предизвика гнева на Атака с изказване, в което нарече електората на Волен Сидеров лумпен. Изпълняте си всичко това. Да ви представя Павел Чернев, Валери Симеонов. Добро утро. Добро утро. Вие ми донесохте цвете. Може би ще да е хубаво вашите момчета да влязат с цветя в протест. Някой може да им се хареса и с такива балетни пачки да влязат, но... Какви са тези момчета, които вкарахте в протеста, в крайна сметка? Първо искам така сериозно да отбележа, че това си беше лично моя офанзива. Това беше нещо, което в началото на седмицата излязох пред медиите и откровено казах, че ще го направя. Защо? Бях възмутен от поведението на наетите побойници на господин Сидеров, които късно през нощта нападаха хора, разотиващи се, протестиращи, журналисти. Полицията според вас не се ли справя? Не се справя. Полицаите не смеят да реагират срещу тези акции на господина Сидеров, защото той се позовава на имунитета и на депутатското си положение. Законността в България изисква друг тип мерки. Тоест не на силата със сила, защото вие вкарвайки тези момчета, нещата може да ескалират. Ескалираха ли? Не. Напротив, всичко, което казах в началото на седмицата, до края на седмицата излезе вярно. Че са наемници, излезе вярно. Че господин Сидеров спекулира с положението си, видяха го всички, цяла България. Когато крещеше в президентството, че никой копче не може да му каже. А вашите момчета какви бяха? Че спортисти и доброволци, които наистина ММА борци разни. В тия среди съм израснал, съжалявам. Не познавате балетисти? Познавам, но литератори, които да доведете. Нямаме такова приятелство, да. Защо според вас обаче реагираха остро хората, които протестират? Те бяха прави. И вас, господин Те Симеонов, бяха прави да реагират остро. Протестът е мирен и аз с най-голямо уважение подхождам към това. На този протест са мои приятели, са ученици, са студенти. Аз не отивам да опоруча протеста. Аз отивам, за да дам сигурност на тия хора, че хулиганите... Бяхте казали поне черните тениски да не слагат по този начин. Сега, пак стигаме до темата за балетните пачки. Така се е случило. Балетни пачки има в един момент, както седяха уж да пазят протестиращите от хората на Волен Сидеров, изведнъж се оказаха с едни тениски, които са там с едни неща, дето пише за президента. И както уж беше да пазиме момичетата и момчетата и хората с децата и така нататък. Това не е моя инициатива. Не. Това са заснели други хора. Но друго искам да отбележа. Казвате, че вашите хора нямаха такива тениски. Не. Мълчаливо присъствие, някои хора се притесниха. Не свалиха в един момент да се окаже, че са с тениски, на които пише президента и офшорките. И е важно.
Категорично ли го казвате това? Категорично. Важно е да се отбележи и друго, че постигна си един страничен ефект, който се получи от само себе си. От един момент нататък, защото присъствието беше един ден. Тогава имахме информация, че ще се включат провокатори вътре. С едно изречение, за да включим и господин Симеонов. Просто хората се научиха да се пазят и да различават провокатори. Така и благодарение на хората, които протестират, полицията успяваше да извежда междувременно тези, които се струваха подозрителни. И до един не свързани с мене. Вие направихте един протест пред Руската църква, обаче и той не беше припознат от протестиращите. Подминаха... Руската църква, не. Направихме едно протестно шествие, което тръгна от НДК и приключихме в един момент бяхте някъде на сцена пред парламента. Голяма сцена с но не ви спектакъл. Припознаха протестиращите и вас. Какъв смисъл да не припознаят? Нашата цел не е била. Нека да напоминат, лошо няма. Как си го обяснявате? Нямам никакво намерение да яхаме, така да се каже, протеста. Имаме си нашите избиратели, нашите почитатели. Протестиращите са непартийни, фактически не са партийно ангажирани. Това мисля, че се доказва вече безспорно толкова дни. Няма партийни знамена, няма пристрастие. Тоест вие се присъединявате към тях, така ли? Не. Ние просто се обозначаваме, че ние сме хората, които искаме оставка на правителството. Ние сме политическата сила, която го иска. До сега никой други не го е поискала. Официално го правим, честно, откровенно, не се крием, че сме партия. Гражданите във Фейсбук, нали сте наясно какво пишеха? Игнорирайте формацията, която вие представлявате на протестите. Не съм запознат. Но имат право. Тяхно право си е. Пак ви казвам, нямаме амбиции да яхаме протеста с този глупав израз, нали? Защото чисто и просто протеста говори с езика на СКАТ и на НФСБ. Лошо няма. Вие сте хора, които сте бивши съпартийци на Волен Сидеров. Тоест, силно казано съпартийци. Съмишленици във вашия случай, но така или иначе бяхте редом един до друг за доста така дълъг период от време. В смисъл, аз лично съм назначил Волен Сидеров да води патриотично предаване и да прави патриотизъм срещу заплащане всеки месец. Това е истината. Идеята за патриотична партия, която да фактически да бъде другата форма. Много пъти сте казвали, че сте един от създателите на Атака, а пък господин Чернев беше съпартиец все пак и депутат от Атака. Но да ви върна към това, че започнах с това, че сте съмишленици бивши на Волен Сидеров, т.е. така да се каже, кредита на доверие вече сте го изчерпали. Т.е. били сте до този човек, днес сте негови опоненти. И какво очаквате защо очаквате да имате някаква подкрепа от хора? Сред неговите симпатизанти, доколкото са останали, естествено, нашия кредит на доверие е изчерпан. Но аз, както и господин Чернев, споделяме мисълта, че национализма е вечен. Винаги ще го има. Различните партии и движения са просто облицовката. Както имаше Български революционен централен комитет в Букурещ, после Браила, после имаше таен български македоно-одрински революционен комитет, после стана ВМРО. Имаше междувременно гимнастически дружества. Ние следваме традицията на възрожденците и национал-революционерите. На защита на националните интереси с две думи. Това е вечна тема според нас. Вашия електорат какъв е? Патриоти. Обикновени хора, но израснали. Все пак това са хора, които дълги години са гледали телевизия. Само да ви питам, извинихте ли се в крайна сметка на Волен Сидеров за думите ви? И как ще се извинявам? Че казвам истината. Че електората на Атака са лумпени. Аз мисля, че това вече стана публично известен факт. Видяхме с какви хора се огражда Волен Сидеров. Какви са те с яките момчета, нагъващи пици и бира. Те и вашите момчета не изглеждат по по-различен начин, извинявайте. Става разлика, че господин Сидеров даде пример как ще управлява страната с това, което направиха на сградата на операта. Превърнаха в обор с извинени. А вашите момчета? Кротко. Те не пикаят. Не дайте така. Сигурно го правят, но не на публично място и не по този начин. Смятате ли, че сбъркахте някъде до този момент? Вие сте опонентите, искате... С кое? До този момент, от както свършиха изборите до сега. Значи ние не гледаме, специално за себе си говори за Националния фронт, ние не гледаме на себе си като някаква партия, която трябва да се вписва в политическата обстановка, да реагира, да прави някакви акции, това, което прави Сидеров, за да бъде в центъра на вниманието. Ние си имаме програма, последователно си я изпълняваме, борим се за нея и това е. Питам ви за грешките, защото спомняте си след изборите, едно ваше искане за касиране на изборите беше внесено от ГЕРБ. Тогава се заговори за това, че вашата политическа формация действа задкулисно с бившите управляващи. Значи за това заговори Волен Сидеров и тъй като
Имаше достъп до всички логично медии. звучи. Не звучи логично, защото хората не знаят всъщност как беше входирана жалбата в Конституционния съд. Защото законовия ред е такъв. Можем да го направим чрез само няколко институции. Президента, до когото писахме. Голяма политическа формация. Министерския съвет също, до когото писахме. Да го входира. Главният прокурор, до който писахме, единствено той ни отговори, че няма да го направи. Парламентарната група на БСП. Това някак си странно го пропускат както нашите противници, така и медиите. Ние писахме до парламентарната група на БСП, чак последните бяха ГЕРБ. Естествено, ГЕРБ входираха нашето искане, тъй като това съвпада и с тяхното искане. Ние сме наясно с това. Съвсем умишлено сме го направили. А не сме писали до Атака и до ДПС, чисто и просто, защото не ги броим за политически сили, а за две мафиотски популистски организации. Свързано. И в крайна сметка, когато ГЕРБ входира нашата жалба, тръгна тази глупост, нали, тази лъжа, че ние сме вързани. Как сме вързани с ГЕРБ, като 4 години сме били опозиция? Чрез телевизията. Едно изречение, само да ви попитам. Нещо, което ме интересува. Всъщност, да се върнем към това, защото последните няколко седмици поведението на лидера на Атака по някакъв начин се радикализира все повече и повече. Как си го обяснявате? Вие го познавате. И двамата. Да кажа. Аз първо искам на хубавия ви въпрос за грешките да отговоря. Аз може да съм допуснал грешки, но нося винаги лично отговорността си за тях. Така че ако съм сгрешил за нещо, ще си поема и вина. А имаше ли момчета арестувани от вашите? Не. Задържани? Няма задържани лица. Не, нямаше. Два момчета без лични карти. За това агресивно поведение на господина Сидорова, то ескалира, то градира. Защо? От вашето студио започна. Не, защо? Реално. Да. Той си знае най-добре какво му е. Вие как си го обяснявате? Аз имам обяснение. Познавате го и двамата. Според мен напрежението в самия Сидоров ескалира страхотно. Страха. Между другото, Сидоров е страхлив човек, ние го познаваме двамата много добре. Той никога не се движи сам. Има голям страх от хора, които ще му посегнат, но на въпроса той сам е изключително оплашен. Държи се като изключително оплашен човек. А е оплашен от огромния риск да има касиране на изборите или да се стигне до нови избори, защото шанса да влезе отново в парламента е минимален. С други думи, малкият мух с големите обувки може да не се докопа до вълшебното килимче на властта този път. Нови избори какво ще доведат за вас двамата? За нас... Какви подаръци ще има за вас? Ние не влизаме в политиката, за да търсим подаръци или докопване до разпределението на благата. Имаме си твърдата категорична позиция, че трябва да дадем в политиката, а не да вземем от нея. Специално за какво ще ни дадем, това ще ни даде справедливост спрямо нашите избиратели, които бяха ощетени, бяха излагани. Изборите за нас бяха манипулирани. Това 3,7 или 3,8 всъщност беше манипулиран резултат. За нас изборите не отразиха желанието на хората и от тази гледна точка нормално е да има нови избори. Господин Не гледаме фатално на тези избори. Какво? При вас финално изречение. На вас какво ще ви донесе Коледа? То няма да е Коледа. По поредната кампания, в която ще бачкам здраво, най-вероятно отново ще консултирам някоя добра патриотична формация. Пожелавам успех на... Да, лошо няма да има повече партия. Той има ли вариант да се съберете? За събиране... Не е казано сега. Не може да говорим сега в такъв момент. Хайде сме се събрали. Ние до сега не сме го направили. Хайде сега. Значи, ние имахме възможност да го направим с ВМРО, примерно и с други формации. Не го направихме, защото... Може да има общи идеи, но не е задължително паса да се групираме и събираме. Малко копешка работа. Освен това има колективен орган за управление, който взема решение. Ние не сме еднолични партии, така че... Добре, освен това съм доста бодлив. Нали? Благодаря ви и на двамата. Валери Симеонов. Лично ви благодаря за това, което направихте за Теодор Ангелов. Единствено вие поехте защита и го казахте в предаване. И Павел Чернев, благодаря.